Представянето през месец март беше така, мога да кажа, колебливо. Както имахме силни игри, така и редувахме силни и слаби игри. Надявам се в плейофите да покажем истинското лице на Балкан и от слаби покажем. По-тежък е сезона на фона на предишния. По проста причина, че стана много така интересно и завързано първенството. Вече всеки един отбор може да би всеки друг. Има два явни фаворита, но трето до осмо място не се знае въобще. И до последния кръг все още се поддържа интригата. Местата, и може би малко умора, психическа, физическа, на това се държат спалите. Борим се до край и каквото се получи сега. Някой път не е нужно само качество на терена, и малко късмет. Надявам се да го получим и да стигнем пак до финала. Не знам, за мен не е пикът третото място. Мисля, че можехме много повече. Загубихме няколко матча, така, които не решиха от борбата, може би и за второ място, където е. Паднахме от един, така, ако мога да нарека, аутсайдерите Черноморец Бургас на два пъти. Загубихме няколко матча, които си бяха чисто наши. Но реалността в момента е така. Трети сме. Не е лоша позицията за атакуване на всичко. Не мисля, че всеки един от отборите от 3 до 8 място отстъпва по нещо на първите два. Не мога да кажа, че са много сработени първите два отбора, защото и Левски имат 3-4 нови играчи, и Лукол, така, нали, играли са и предни години, но може би на самочувствие, на така малко повече на имената си на футболите. Това е разликата. Така се получи, имахме реален шанс да играем финал, може би дори да спечелим купата. При един финал нищо не се знае. Бяхме победили в отбора на Самоков три пъти преди да се срещнем за купата, но за това са интересните мачове, които са по едини, сам се решава всичко. Що е разочарование? Все пак миналата година играхме в Б група, дойдохме и влязахме в четворката за купата, играхме срещу отбора, който победи Лукойл. Да, можеше да е много по-добре, но така се получи. Не мога да гледаме назад и да съжаляваме се. Преди години се палях така да доказвам нещо на някой. Сега не мисля, че има кое-нако нещо да доказвам на някой. Дори да бяха Бургас, Ямбол, Рилски спортист, Левски, няма значение. Матч си е матч. Надявам се да победим. Мисля, че имаме сили и да се готвим за Левски. Защото предполагам, че се срещнем с тях на полуфинала.